водата Рилана. Моята съдба е да бъда чиста вода, която да дава живот. Съдбата, която предопредели моето пътешествие в недрата на земята. Пътувам дълго в дълбините на великата планина Рила. Тя ме дарява с безценни минерали, събирани с хилядолетия, сякаш точно за мен, за истинската жива вода. Аз съм Рилана, част от съхранената чистота на природата. Пътят ми през планината ме води към тези хора, които усещат пулса на земята, които ценят свежестта на въздуха, вслушват се в шумоленето на дърветата и търсят живата вода. Аз мога да им дам от моята удивителна, живителна сила. Затова се превърнах в извор, тук, в древното селище Стоп, да бъда споделена. Както се споделя радостта и любовта към живота. Аз съм избрана. Аз съм Рилана.